Благодаря ти за всички нощи отдадени в прегръдки, за сълзите ти попити в калъвки, за целувките ти с раздърпаните устни. Те пропити са в кърви, те пропити са в кърви. Моника, ти си моята жена, ти си моето аз, когато не бях аз. По пътен вятър, който аз видях в мрака, по пътен полъх, който уводях в мрака. Светлината в тунела, разколебаните мисли. Ти си тази, която чете моите мисли. Ти си утре, ти си днес, ти си моя човек. Любов ти ми разказа, любов откривам в теб.